наднорменото тегло в днешно време е навсякъде. В световен мащаб е голям процента на хората, които са с наднормено тегло. Но и да ви кажа честно, сами си го правим. Когато отидем някъде на хотел, на почивка и когато сме много инклюзив, ние претъпваме чиниите, все едно не сме виждали храна и все едно света свършва и трябва да се натъпчеме до откат, както се казва. И това е голяма грешка на хората, защото докато ти се тъпчеш и трупаш мазнини, след това натрупаните мазнини много трудно се махат. И да кажем, че ето аз в момента съм на много инклюзив, цяла седмица. Аз виждам по себе си как изяждам такова огромно количество храна, което по принцип не изяждам. И това е защото, примерно, тук в Турция е много вкусно, има много десерти, имат хубави баници, хубави баклави. И всъщност човек иска да опита от всичко и претъпва и препълва чинията си и едва ли не наистина се едно света свършва. Така се храни. За щастие обаче имам продукти, които помагат в тази посока, нали, да умекотяваме положението, както се казва. Пробаланс, алоето, пробиотика, нали, влизат в действие. И по този начин наистина човек хвърля токсините и балансира тази киселинност, която се образува от свръхпреяждане, от нездравословно хапване, сладки храни и така нататък. Е много важно, когато си хапвате обилно, да знаете какво да направите след това, защото иначе трупате мазнини, килограми, които много трудно човек може да свали. Ако искаш да знаеш как и какво приемам аз, как се справям с подутия корем, киселините, когато сме на почивка и хапваме някъде навън обилно, можеш да ми пишеш и ще ти разкажа повече.